Нели, като автор на впечатляващата книга "Учителю, кажи ми", и ти, дядо Веско, като представител на света, като по-скоро си ни представил на света вече 9 творения. Това са твоите 9 книги. Последната от които "Равновесие". Считам, че вие се стремите да облагородите човешките души. Искате да предадете една мъдрост и живот на всички нас. И сега бих попитала, какво послание бихте отправили на света? Каква светлина бихте дали чрез Словото? Искам само да кажа, че трябва да осъзнаем, че за да има промяна, тази промяна трябва да започне първо от самите нас. Защото всички сме част от вселенското цяло. Ние сме като части от тяло. Когато една част страда, страда всички ние. Първо, ние носим отговорност към душите си, към обществото и към нашия Създател. Ние сме тук да творим, да се променим, да се опознаем. Носим отговорност за това. Моля ви, нека не угасваме светлината в себе си. А той е един от нашите разпространители на светлината. Много съм щастлива, че... Никакъв случай да ни изгасва светлината. Защото Творецът, който създаваше света, думите от първи бяха да бъде Светлина. Да. Прекрасно. Значи, Благодаря. тъмнината е липса на светлина. Няма тъмнина, където се вършат тъмните дела. Трябва да пратим светлина. Да осветим. Няма лошо, нищо усетят. Просто липсва светлина. Така е. А всички се стремим към това. Разбира се, ние сме лъч. Светлина. И от нас. Да бъде светлина. Точно така. Да.